Аз съм Димир Динков и съм на 14 години. Искам да премина в центъра. Българците се качат с цените. Те ме наглобяват много гадно и като наистина много удобни цени. И ние казвам с добро, те върят с лошо. Затова, че искам това да се промени. Това ми беше записано долу в центъра.